Кромлехът при село Старо Железаре е открит през 2002 година от Георги Китов. Разкопан и изоставен, обектът твърде бързо се руши от ерозията. През 2011 година всичките каменни стълбове са паднали. Тук в един манастирски храм, бил е манастирски и сега дай Боже да стане Свети Спас. Вижте колко много е загледане. Тук местните хора идват и от стояне така, четат молитви. Казват си молитвите и, както се казва, хващат молитвите. Тази пейка беше офиса на доктор Китов, когато правихме разкопките. Той стоеше постоянно тук, с по-бански, и си шапка, корковата шапка, която беше. И сега намираме с тази гробница тук. Тя е наречена Хоризонт, защото една холандска фундация Хоризонт подпомага разкопките. Могила, тумба. Откъде идва названието? Английски томб и на френски томб означава гроб. Но по-вероятното означава надгробна могила, защото почти на всички езици тумба означава нещо високо, издуто, издигнато. А има ли връзка с темпо? Абсолютна връзка има. Означава висока сграда. Една интересна версия. Няколко думи за градежа. Виждаме, че е сух градеж. Суха зидария. Подобни градежи има и в Америка. Най-вече майянските и ацтекските строежи са едно към едно. Второто помещение е кръгло. С диаметъра си от 5 метра и 40 см, то е най-просторното в България. Светилището в Старосел е изпълнявало точно такава функция. В вътрешната камера са се изпълнявали тайни орфически ритуали. Целта им е било усъвършенстване и извисяване на царя до антроподемон.